студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци! Стара Загора! Всички сватанаци да заповядат тук. Хайде, хайде. Хайде, бе. Е, сам, сам. Хайде, бе, стане, хора. Окей. Саша, вмига с барабан. А вмига с нашия. Бабто Стефане, бабто Стефане. Много сте да имам, бабто. Направи малко микрофон. Е, сам, едно, едно, сам, сам, едно, супер, супер, много заставени. Хайде, сега продължаваме, Хайде, бибемо, За принцеса, Асения, един космициано. То си я ми снага, Венена, Венена, Венена. Оя саварица на Вапеноне. Само за сватанаците. Е, само треска врата, Севко кай керел, а Севко кай керел, ама да вам, па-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 
Lelika kedi lahdoli Agina bitla dayı Sarı kagırıl yasa Alo yasa mu prav Teca bir O yasa alo haydi mopral Agila bela o makedonesa mopral Hop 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 Pake oj sela tu menge Avdi veka vasa dela None Avdi ve Sare kaj kelena Haydi alo samo Te svatom gemo prav gila baba Abdive, stevka gaj Jama mama, mama, fama Ayo eksela te basa tida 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 te ba sadil ay dole ay te ba sadil te ba sadil te ba sadil te ba sadil ay de te ke de mone Samado to semejstvo Mnogo specijalno od moja brat Za najgotinija zalo Za šampiona Za licento na Stara Zagora Mama, mama, mama
Dina. И е сам? Е, аха. За принцеса Сена Светяно и за Краудико. За принцеса Сена и за Краудико. О, най-щъптивата леля, преди малко по-добре ми звучеше микрофона. Слабаро ке ми врана, кай ке не, я. Oh, I dea lo di da di da di da, I dea lo ga che di da da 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 di da. Princoske, za princa na moja brat, me princesa ke. Sunela, sunela, brada. O baro che mi oh oh di da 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 di da solo yatta e princesa che c'è Okay. Oh. Ai te gina bam. Opa. Eh, ya che. Ya sha. Ai te gina bam. Sa. O ka gina bam ta ye. Sare de gele. O sare de gele. Is a prince dinko. Oh, ai de come sare perché dal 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 dai. Oh, ai colleghi do. И да продължаваме специалните поздрави за най-силата снаха Артения, вече коне е свекър, той нения татко. Неговата красива дъщеря Сеня, до, нали колеги? Никава туту бошо жесиня, сам злато ту свети нея. Тејака мејака бошо же, ле-ле-ле-ле, тупангава туту калије. Никава туту бошо жесиня, сам злато ту свети нея. Асена, ей, ей, Асена, тепо. Асена, ей, ей, Асена, дискотечно темпо. Асена, ей, ей, Асена, ле-ле-ле. Асена, ей, ей, Асена, ми бори. Яша! Пусти малко клавира, брат ми. Красивите младежете за 2024 година. Газ, газ! За манекена на Стара Загора, Динго! Слово много специално за най-готините младежете. Тубот мачи синя, цар злато, усети нея. Те яка ми яка бучу желе, от мангава тук ме асета. Дикава туту будут лисина, цар злато, ту свети не я вене. Те яка ми яка бучу жене, утмагава тут ми кралице. Е-е-е, Асена, е-е-е, Асена ми бори, Асена, е-е-е, Асена, не-не-не. Асена, hey.
клавира, брат ми. Пусни се малко. Ходи Атака, Ексел, айдо! Сама да се пика и кедел! Са! Регай, кедел! На, на, е! Огай, кедел, на, оно! Я са брана, я са хайде! Де сватоски ги на папа! Само де сватоски! Останал са неговите сватове. Как ги давам, станете кедена. Айде сватовете, комендате кедена. Как ги давам, адиле, сади неке покай керен. Ми душа мал, само за сватовете от моя брат. Сало и за Киро. О! Айде яса, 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 ето е сватонке, ето е сватонке, Ромале. Айде, баба! От дядо Димко за малото семейство, специално! Ха! Всеки в живота си е пил. И кого? И
горе, и долу, и горе, горе. И тука много яко да не ти. И долу, и горе, и долу, и горе, горе, горе. И всеки в живота си е соло. Извинявам се, колеги. И така, много специален поздрав пристига за първия зе на семейството. Господин менеджер, те чека Лондон, колеги! За моя колега, за Сашко и за неговото семейство! Шале! Яша Сашо! Лондон! За Саша и за неговото съпруга специално, много специално! Яша, бе, брат ми! Поздрав продължава за най-красивата жена, нейния мъж Сашо! Сашо, Сашо, Сашо! Ilija Manikena da je
sa. Gelmez geçelim, hiç zorlamadım. Sen nasıl eselim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Sen varsın, unutamadım.
казваме на здраве на всички гости и най-вече за най-красивото младо семейство. И за най-щастивата Леля, разбира се. За шефа и за шефката. Да го жени 24-та в оригинално сватбата с оркестър XL. Славка и Майя пак ще са тук, нали? Yes! Benim ki bitmedi, anlayamadım. Her sevgi zamanlar biter bir şeyler. Benim ki bitmedi, avutamadım. Bu aşktan hayır yok, unut dediler. Eski günlerinde her şeyine sen varsın unutamadım. Her şeyine sen varsın unutamadım. Sen beni unuttun çoktan belki de. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Колеги, продължаваме с програмата на оркестъра. Оригинално за всички любители на гръцката музика. Айсоне! Меди матя чуалото, кошмо дома геви. За пашата, за пашата по негово желание. Оригинално за бабата. Това е императора на императорите, най-стабилният товар, най-стабилният баща. Аз му пожелавам от сърце Божията ръка никога да не се отдалечи от неговото семейство. Амин да бъди. Така. Меди мадя жалата, кошмо дома геми. Геме ги сгани, геме ги сгани, сателло. Я не гадя му, сама ти си на типа. Та сага по я не гадя му сама ти си на хипай его та сага по я шо Стоско! Оркестро!
стоп! Само аз. Само аз. Добре, дърши лека да бъдем. Само за баща. Само за най-съдобния татко. Мадия му морфа, мадия му агапи мена. Mas soy gotazo, soy buena videña, madiamu amorfa, madiamu agapimena, estos godavise, vos enseñamena, madiamu amorfa, madiamu agapimena, mas soy gotazo, soy buena videña, madiamu amorfa, madiamu agapimena. Estamos con David, дар от кого? Батка Кената дава 100 лева, нека да е жив и здрав баткато Кената. Точка Иван дава 100 лева на младото семейство да са живи и здрави. Абе, корекция. Първи ти са дойде. Саше, тъй като гледам всички са пирати, качи ги на пиратския форум, закарам ги някъде на пол място. Окей. А, не си че. Езо. Само това ли? Чакаме младежите да се съберат. Самопад!
Ча! Соло! Отдалям много специално за всички гости. Бъдете живи и здрави за сватовете и за цялата фамилия. Айде, бабо! Шукаре Жамо Трески за всички приятели. Чичовите коне. Айде как е ел! Варяргум сая, варяргум! Ака на бори мои качан, каму кел педая, педаде, пепралин сарилин. Варяргум сая, варяргум! Ака на бори ой, кача, там укел педа я педа де, педален сари. Яма на ма на ма, яма на ма на ма, па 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 па. Sabe Stefane? Sei, sa, aha, sei, aha. Ah. Aha. Eto vas sa prijatelji.
Сола, батко, най-новият тикючек. За всички приятели нещо штуро да полудяват тук, ама вайда. Една
гривнича за булката. Ето баба! Баба! Аз сега поминам всички за булката. Като им пожелавам на дружениците много благословения.
Александра, която се намира в Мафия, а най-вече за нейния статут за Кирил. И след така да ги дадаш в Бог да знаеш. Следващ е по-здравен за него. Следващ е по-здравен за него да знаеш. За най-красивата снаха. Да, я. Сестра. Един златен пръстен за дългата. Няма да мой да влизи. И живота се среща за тебе, знаеш ли? Сетиха се за мене, последния момент се сетиха за мене. Чай да ги са, къде да ли ще бъдам тези? Не си много. Един златен пръстен за младенеца. Браво. За Зета Отага, който се намира в Англия. Мимо. Мимо. Пале, това е за тебе, да знаеш. Само чуй какво ще пея. Хайде, ми мол, колеги. Los penela sa songi na me chaveske ama me princoske e me boriake princesa ke avdive sarete kelemlo ageyo sa so lele tege na beyo fa Baritanava, oi none, oi none, na na na, na na na, na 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 na. Chum chum kaka, rega digi daka, chum chum kaka, rega rega. За Кирил специално и за малката принцеса Александра. Само за Александра! Даряваше ми се како! Само Александра ке, принцеса ке! Цар! За Кирил и Галя! От моя брат, специално за Александра! За Киро! Пак за Александра! И пак за принцеса Александра! О! Е, принцеса, ке как и набам, она ке доле сада е, са река и келел. Специално за твоя воспе, оса шоги на петна, Романен, Романен, Романен. А най-вече за боса, за бащата. О! Айде, дядо, айде, бе, мобта. О, как и да бавда е, саре, кай, кедена, саре, кай, кедена. За най-добрия баща, отало, за най-добрия, за най-добрия, за най-добрия. За Биг Боса! О! О, яса, яса, мари талава, талава! Айде, Босе, на мане! Айде, Босе! Авди ме от
passo chi la verrà. Sare cai chiederà. Se go parlo cai chiederà non è. No no no. Le le cai chiederà. Yet voi tretti me piava. Yet voi tretta caera macho mama. Ma lai te girava. Sare te chiedeno. Sapete mo se stricci con modo genezza. O barocchevi. O sare cai. O tala. Samo za Zetija. Jaša Vestepane. Oše pari za Batko mi Stefan. Od posa na familijata. Jaša. Alo, solo. Tazi žena. И този човек са твоята берлинска стена, да знаеш. Берлинската стена не могат да я струкат. И аз са са! Аха! Се! Се! Аха! Аха! Се! Се! Е най-сукаре мамаке! За най-прекрасната майка! И за най-прекрасния баща! Женица само зама, я сам обрал. Сары дал дал деке дал дали дал дал дин дал дал. За най-красивото семейство. О! Те ги давам пасаре де келил. Те ги давам пасаре де келил. Те ги давам пасаре де келил. О саре де келил. О саре де келил. Те ги давам пасаре де келил. O sare de gelin, o sare de gelin. Samo za mladu ženeca. I za princesa Dajana. Radi takvira. O kaki la baba, o sare de kenena, o aida de kenena, o neta ne, sengo de kenel. O kaki la bella, o ekstrena basanena, o sare de kenena. Avdi me, romane, di na na na. Айде, айде! Айде, Слави и Пепи, да разбавим песента Обичам те ревут. Айде, обичам те ревут, айде! Цигара време, обилият ти за мене. Дай поне една секунда да те видя отдалеч. За най-готината мама.
ела при мене, бе, любов. И 50 точки от Яната! И още 50, най-поне една минута. От най-съсливия сяно! И още 50! Драй, поне и още 50! Секунда. Нека аз да бъда първа. Hey! Дай да си разкрием партите един на друг. Само обичаш ме и ти бе луд. Да не заставам и обещавам за друга да не ти предавам. Обещавам да те прави нещо сива, но при гръбките носатно да се спива. Да заставам и обещавам за никой друг да не те предавам. Yeah! Ти си моята любов, ти си моята душа. Това на кой ми тръгвам, си след на край света. Ай, не ще го за него да се пробва, за дядото и за това да поне една минута да ми обясня. Дай поне една цигара време, онди ли е ти за мене. Дай поне една секунда да те видя отдалеч. Ела при мене, бе, любов, за теб на всичко съм готов. Си разкрием чувствата един пред друг. Аз те обичам, знам, обичаш ме и ти ме луд. Айде, Яша, Яшо! Яшо, мамо! За най-готината мама, за най-модерната мама! И за дядото! Елма! Йова! Оди козака и пенила, оди на пепи, оди на пепи. Ой, за ме фамилияке, ме барва леги на то. Браво! Старите домакини и най-вече младото семейство. На здраве казвам на всички гости. Поздрави от шефа и шефката за вас. Така, имаме с вас. Нека мога да се задържа. Сино, 50 лева. Кораба, 50 лева. Уважаеми гости, чувствайте се поздравени, на здраве казваме на всички гости и една балада пожелава на оркестъра, която си искате вие. От която ли ще започнем, колежки? Айде, предлагам от тази вас, за да започнем тук като моята хора. Това вечер казваме на прекрасната компания. Поздрави за вас лично от Ани, неговата съпруга, неговата семейство, като ви пожелавам да сте живи и здрави и все така усмихвате най-хубавите хора. Разбира се, град Стара Загора. Една голяма пара пристига и поздравите продължават от цялата компания за
Алло и за неговото семейство, и за най-красивите мъдоженци. И още парички пристигат за оркестъра. И още парички и поздрави отново за вас. На здраве! Колеги, може ли... Хайде да направим по-позната песен, която да я знаем и двете. Нека да бъде Ахмо Вило. Стара емблематична, хубава песен. Разбира се. Айде, румове! Пала ту те ме пирава, ме якенда разва берена. Тута магия теритева, пала шудея терема душа. И отново на здраве на кавалерите, на дамите, на всички гости от Шетла. Алло, непобедимия! Ахмо Вило, Ахмо Вило, Тукалма, Сартора, Визиту. Сарцара, виси ту не дукал мармовило. И поздрави също така и са дядото и са бабата. За американските дядо и баба. Омери Стара Загора. Цело рад беше я, наши сове я, ко телефони манманге я тешу не я. Цело рад беше я, наши сове я, ко телефони манге ма тешу не я. Остави на компанията да сте живи, здрави всички, ама дойде! Ахмо Вило, Ахмо Вило, Дукан Ман, Сарцаро, виси туте, Дукан Ахмо Вило. Ахмо Вило, Ахмо Вило, Окей, добър вечер, благодарим ви за аплодисментите, живи здрави компанията на Ватко Мишо. Сега да се прогледа за неговите приятели. Поздрави специално! Chale mi chosie Roller amarevile Ja yara maro suna Jangyo amari pagi Asune Σα καρένα, ο πραλιπέ αμαρός
λείπε αμαρό. Και πάνω μπάσαλ ερωμένγε ρομλάν να πανετίβε. Семейството, за младото семейство, поздрави от цялата компания и най-вече за Ано и за неговата красива жена. Припев Ашуне, Ромале, Ора Кялбеша, Сахарена, Мопралипе, Amaro, Ashunen Romale, Nora Gioberisha, Sagarena Bralipe, Amaro, Kemano Basha, Eromengye, La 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 la, Romlar Amare. Разпиляна, те като просяка труки, отминало не и живяно, мигът изгаря и тежи. Пребродих пътища не стайна, завръщате живота, но ласки парещи светлини и шепот молещ за любов. Танцувам за леса на дните, забрав е танц на любовта, а танцингът на самотата е мой единствен съдия. А танцингът на самотата. Е мой единствен сън и я. Това беше от нас за вас, прекрасни сте, живи и здрави. Браво, браво. Продължаваме с следващата компания. Айде, слави, шутри, скапвайте. Скапвайте. И да, отрим специално с най-готини да скапваме. Отново поздрави, много специално за твоето братче, за Емо специално. И още един поздрав специално само за Емо. За цялата компания. Русиян мама ги бе, ома барба ли бе, да ми бава емота ти бе. Moče ne ti, ne di kao, kaj me temera, kaj na žalino. Odnovo samo za svatovati, za bratčeto, za Emo. Emo.
беше специално за батко Емо, специално. Ringum tot mer nakate dino ne bileste torpi cari nastite moda mesuneste tudi ka divini kalva chanava doreste sian anasti moda. Palemete suba, ocele ti dedica, dai me temera, che nal cialino. Lucia, mo magi ben, mo barba li ben, pusci dar per set leva, Lucia mi valva, le mota ti ben, manga ante gocende. Беше от нас за сватовете, нека овен са сте вестите хилядине. Мари Шукаре Чавеца. Шукар Чавеца. Шукар Чавеца. Благодари ми, матко, че им ценяваш нас тези любици. Шукар Агина, Шукар Чавеца. Ако ме питаш мене всеки ден на тези дока, няма да ми го празни. Да, само за един. Е, за всички. Жан се върхнена. До колени! Омаре, пролете неговен са сте! За Митко Митев! За патрона на патроните! Кой вакер ям, кам ле ям, моман ги бе, теми се... И така, си на нощите парички, само за вас поздрави! Ей, мота ровила, малито те, те рова, кой вакер ям, мани бе, теби стра, ме мода робила, вали туте, те ава. Соло! Най-нам шукар, кена не ту, муи марена, те чали не ту. Най-ням шукар, кери си ту. Кери си ту, на маге, на ту. Най-ням шукар, кена не ту. А, така, 2017. Кери си да, на шали не ту. Най-лян шукар, кери си ту, аз не я знам. Кери си ту, мързи не ту, вторга. Амаре Паленге! Шукаре Гилян, шукаре Чавенге! За Стара Зигора! Шуде Саре! Kaya gili paro teme tu mengi bichau dali sina chororo dali sina barvalo samo paro teme od janela so izdu tando vilo shune sare kaya gili paro teme Чалдине, дали си на чуроро, дали си я барвало. Благодарим. Ром Ромеске, а диаг най-маро. Ако обичат Сашо, Македонеца и Пепи. Сашо, Македонеца и Пепи, шейка, нека да заповядат. Айде, да има малко разнообразие. Че ви омръзна от нас.
За най-модерните да продължаваме. Побелях и остарявам. Побелях и остарявам. Айде, момци. На здраве! Бъдете живи и здрави! Ае! За най-красивите младоженци от компанията, специални поздрави! Ние, маестро! Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгарят. Ти прокинам онзи ми, който Бог ни раздели. Молех се и учех се как да те забравя. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгарят. И проклиня кните си, че изпих парите си. Молим се и питам се, как да те забравя. Айде! Обелях и остарявам, но сърцете нося. Цял живота с мой остава, ама кар и прося. Ти си моето имане, ти ми взе душата. Мой ангеле, моя сладка мъка. Обеляк и остарявам, обелявам, но не се предавам. Цял живота свой оставам, да сте живи, здрави, ама кар и прося. Поздрава звучи за дядото! Нека бъде жив и здрав дядото! С цялото семейство! И моя мъка! Браво! Благодарим на оркестъра! Ще бъдем кратки да уважим на всички! Добре започваме! Тази компания! Славски по-добре! Уявя се! От душа! И! Хайде! Благодарим на оркестра за от дялото за Асен Динко специално. Значи кажете моя песен, за да не стане вида. А живи името на песента и ще ти кажа вас. Песно ти човек има вътре вас. Песно ти слаби. Как да добри е тази песен, да не си дай сеше. Айде, айде, аз ще ти направя преди една песен за тебе. Joanna, hey, hey, Joanna. Disco, disco, Joanna, hey, hey, Joanna. Asene, asene. Dikava tu suji si ja svarno. Jeli mjeli, od mangava tu. A sene, oh, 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 a sene. A senia, oh,
Асеня, о, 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 Асеня. Браво. Хайде, продължаваме, а победи. Браво. А трябва, Сашо. Чакина, отново звучимо, специално с тази компания, минаваме компанията, извинявам се. Той ми трябва там. Айде, примемо. Мето те на дену, паре на синеман, тут мандар кой не на, арами те овела, те васа кой пипигя, Елате на дансинга по-добре. Айде на дансинга. О, кенела, кенела, да, е! От моя брат, с цялата маса специално. Айде, бати, беби! Соки на беда, да, е! Айде, те, кенела, а те, кенела, те, кенел, но не, но не. За компанията специално! Оба робия дае срека и келема. Остали нека келела, айде ноне. Остали нека келела, айде ноне. Айде бати, беби! Ойде, ашо, ашо, жила па майна. Още пари за оркестра. Музикалните поздрави звучат за най-готините младоженци. За моя брат, за Ало. Идемо. О, биби ги набил. Отдай он сашо. Отдай он сашо. О, папа на ма. Айде, Сашо! Юфам! Вам ли е? Яма на банали да не! Собано ке питае, не нека и ке не ема, но не! О, как е ту-ту-та, ту-ту-та, ти-ту-та! О, как е не О, сарик, кагенил, оталава, талава, оталава, талава. Още пари, само зано. А биве о ексела, ту ме башалин, сарине даноне, ке бога герен, а иде мокал, саре те келено. Само зано и само ото семен. А биве о ексела, ту ме ке башалин, сарине даноне, Айде, беби, брата, тегина. Яшо! Яшо, бело! Оги, оги, ли, мое нано, ой, диджи, мо, баба, ой, диджи, мо, баба, О, биби, кандила бел, а биби, румалел, ой, о, Сашо, аман, ам. А гиле, о, дуй, брала, дичила бел, о, Сашо, биби, дичила бел. Я шати фамилия ке алло права
ме. Браво! Браво! Хайде, продължаваме. Кънчо, кънчо. Дали ти си най-малкия сега? От моя брат от Кънчо, 20 точки за оркестъра. За цялата маса, за моя брат, за Адо, за неговото смисло. Малко само кичерчия назад. Хайде, братко, Шериф Кониович, син, сол. Сега заграваме, баща ти да са само кичерчия. Нико не зна. По животу да поклони, туе по туе, такво любов и топлину, као отак сину. Такво любов и топлину, као отак сину. За тебе бих живота, и най-горе издържал, борил се, док ме има. За твой Бога свога сина, да те среча, да те прати, сърчето си. Сине, тати. Айде, Сашо! За тебе бих живота и най-горе издържало, борио се, док ме има. За мой понос мога сина, да те само среча прати, сърце чути. Сине, тати! Браво! Браво! Окей, братко. Хайде, продължаваме за Войчето. Хайде, бебе. Една хубава балада. Хайде, отшаве бариле, пурю вас. До. Айде, Яша! На кило ма време курило, кафани бучове медара. Мора ми годи, де панда, панда хариман мори каве. Отшаве бариле, а ме пуирома, гелом от едни ме насти ирива, дема де власа стипе. Men chavete bariara Olenge bare biavate kera O chave barile amem furio vas Kedo moter di pei nashite irila Deman de vlasas tipe Men chavoren te bariara Lenge biaba tekera tekera. Браво! Браво! Продължаме! Кънчо, внимавай с нас на Бургаши езити! Окей, окей. Да, да.
Няма проблем, Батко. За основателя много специално. Окей, окей. Хайде, хайде. Майката на младоженец Саковича. Да вземе парите тук. Благодарим на оркестра. Маше и Слави, 50-100 лева. Нека да се живи здрави. Халео и Стефка, 20-40-60-80-100 лева. Даряването ли почва? Петър и Катя, 100 лева. Окей, брат ми. Ти командваш тази вечер, да знаеш. На Сайбията, на Абел, Лелята и Чичото. 50, 100, 150 лева. Всичко стои. Окей, брат ми. Мирко и Веса, 20, 40, 60, 80, 100. 120, 140, 160, 170. 200 лева, 200 лева. Мишо и Катя, 50 лева. Пепи и Кристина, 50-100 лева. Мария, 50 лева. На Йордан, жената, 100 лева. На Байрам, жената, 50 лева. Леда, Заприна и Чичо. Панчо, 20, 30, 40, 50. Готово ли вече? Още ли? Славияни! 50, 100, 150, 200 лева. Дядо Сашо и баба Божанка, 50, 100, 150 лева. Лена Рада, 50 лева. Лена Гойна, 50 лева. Това ли е? От Адашката на Сватбатката. От Салисон Руки, 100 лева. Антар Полша. И Братовчета, 100 лева. Бомбона. Ова се не здари за 500 лева. Сарси Тола. Леля Мана, 100 лева. Също? Идки киту тарта, къде спати? 100 лева. Живи здраво да си, майко.